В емисията ще видите. Ще могат ли общините да глобяват за превишена скорост чрез камери на пътя? От днес до 9 юни в Бургас се извършва поредна профилактична дезакаризация на тревните площи. На 5 май ще наблюдаваме второто за годината лунно затъмнение. Добър вечер на 4 май. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Има предложение общините да могат да глобяват за превишена скорост чрез камери на пътя. Предложението общинските камери за видеонаблюдение да се използват при глобяване на шофьори за различни нарушения по пътя не е правилно и няма да доведе до търсения ефект. Такова е краткото становище на Института за пътна безопасност по отношение на идеята за промени в закона за движение по пътищата, внесена за разглеждане от ГЕРБ. От Института за пътна безопасност са категорични, че това е пример за поредната кръпка на парче, особено в годината на местните избори. Използва се за политически пиар, а причините, поради които този законопроект не трябва да се приема, са няколко и всяка една от тях е достатъчно основателна за гласуването против. В общи линии предложението е оформено последния начин – общинските системи за видеонаблюдение да се използват при установяване на нарушители, като 70% от размера на глобите да влизат в общинския бюджет директно, а останалите 30% в държавната хазна. По този начин всичките 265 общини в България на практика ще влизат в ролята на КАТ, а натрупаните средства преминават директно като приход за финансовото перо за следващата година. Новите готвени разпоредби няма да постигнат търсената цел, отчитат от Института за пътна безопасност, тъй като по този начин се създава финансова изгода за общините. По своята същност контролната дейност не бива и не е правилно да води до приходи за бюджета на съответния контролен орган, тъй като това създава предпоставка за конфликт на интереси и по-лошото – генериране на корупционен натиск. Към момента издаваните от МВР електронни фишове се отчитат като приход на Фонда за безопасност на движението по пътищата, а предлаганите промени предвиждат 70% от размера на глобите да влизат в бюджета на съответната община. За поредна година община Бургас отличи най-активните граждани, участвали в кампанията за разделно събиране на отпадъци в специализираните мобилни центрове в града. За да поощрят разделното събиране на отпадъци на гражданите, екипите от община Бургас раздадоха и много поощрителни награди. По традиция всички участници в инициативата, събрали над 2000 точки, получават по 5 литра висококачествен компост, произведен от общинско предприятие Чистота Еко. А за всеки 1000 точки над събраните 2000, участниците получават допълнително по още 5 литра компост. Те получават и ваучери на стойност 50 лева, които могат да използват в магазините за техника в града. Вчера беше награждаването за конкурса за най-много събрани точки за разделно събрани отпадъци през 2022 година. За миналата година имаме събрани над 200 тона отпадъци от системата на мобилните центрове, което е с около 40 тона повече от предходните години, което показва, че хората все повече се ориентират към разделното събиране на отпадъци, което е редно. За поредна година пак раздадахме материални награди. Първо и второ място получиха уред за вакуумиране и на второ място момчето, което беше, получи раница за пикник. С хладилна част, с всякакви асортименти за изкарване на един приятен пикник на открито. Най-активният пункт за разделно събиране на отпадъци тази година е бил този в комплекс Изгрев, блок 32. След това са гражданите, които живеят в комплекс Зорница, зад зала Бойчо Брънзов, както и на улица Фердинандова. Това са най-много събрани точки, най-много предадени отпадъци и най-много издадени карти. От община Бургас раздадаха и много поощрителни награди.
Община Бургас и Сдружение Младите лекари Бургас стартираха съвместна превантивна програма под наслов «Грижа за вашето здраве». Тя цели да обхване възрастните хора, живеещи на територията на цялата община. Приоритет на младите лекари са възрастните хора в отдалечените квартали и села, тъй като в общия случай те неглижират превенцията на здравето си поради затруднения достъп до болничните заведения. По инициатива на младите лекари с подкрепата на кмета Димитър Николов, кардиолози, ендокринолози и общо практикуващи лекари от няколко болници в града извършват посещения във всички пенсионерски клубове по предварително изготвен график. Освен прегледите, които лекарите осъществяват на място, те провеждат и информационни беседи, насочвайки възрастните хора към така необходимата превенция на здравето. Проследяват кръвна захар, кръвно налягане, насочват при нужда от допълнителни изследвания или промяна в лечението на съществуващи заболявания. Хипертонията и преддиабетните състояния се оказват най-честите проблеми сред възрастните хора, а те значително увеличават рисковете от остри състояния и сериозни здравословни проблеми. Чрез програмата «Грижа за вашето здраве» хората лесно и приятно получават информация за своето състояние. Обръща се индивидуално внимание на общия им здравословен статус, хранене, вредни навици, физическа активност и други. Прегледите ще се осъществяват през целия летен сезон във всички пенсионерски клубове на територията на община Бургас. До сега младите лекари вече посетиха възрастните хора в Лозово, Рудник, Маринка и Твърдица. Предстоят посещения в Равнец, Братово, Брястовец, Миролюбово и други. Отнес до 9 юни ще се извърши поредна профилактична дезакаризация на тревните площи. Ще се обработват паркове, градинки, детски площадки и зони за свободно пуснати кучета на територията на община Бургас. Препоръчително е в този период да не се влиза в обработените площи и да се спазва посочения 24-часов карантинен срок. За тази цел третираните площи ще се обозначават с оранжеви стикери. В изпълнение на наредба номер 13 за опазване на пчелите и пчелните семейства от отравяне и начините за провеждане на дезинфекционни и дезинсекционни дейности, се уведомяват собствениците на пчелни семейства, че обработките ще се извършват в ранните часове от 6 до 10 часа. Ще бъде използван биоциден препарат Бандит 10EB. Подсигурен екип, който ще реагира на сигнали от граждани на телефони 056 862 981 и 0893 683 143. Дезинфекционна станция Бургас запазва правото да променя графика в зависимост от метеорологичните условия. Графикът за пръскането срещу кърлежи започва от днес от Приморски парк, периметъра от хотел Приморец до Пантеона. Българското посолство в Москва е пратило нота с официално запитване към руската страна за арестуван българин, но към момента няма отговор. Това съобщиха от Българското външно министерство във връзка с информацията, която излезе за задържан българин за готвен атентат в Крим. Федералната служба за сигурност на Русия съобщи, че е осуетила дейността на мрежа от агенти на Украина, които са планирали да извършат серия от диверсионни и терористични актове в Крим. Мишени на атентаторите са били губернаторът на Крим Сергей Аксьонов, кметът на Ялта Янина Павленко, както и транспортната инфраструктура на полуострова. Сред задържаните има и българин, който има българско и украинско гражданство и се е занимавал с доставка на оръжие на територията на Русия. Втори пореден ден товарен влак дерайлира в руския граничен район Брясник. Локомотивът и няколко вагона са излезли от релсите, след като е избухнало взривно устройство. Няма жертви и пострадали. Трафикът по ЖП линията е спрян, на място работят следователи. Руските власти нарекоха инцидента незаконна намеса в работата на железопътния транспорт. В понеделник при подобен инцидент близо до границата с Украина дерайлираха локомотив и 7 вагона, като вероятно и в двата случая става въпрос за саботаж, извършен от украински партизани. Междувременно пожар избухна в резервуар с гориво в населеното място Волна, в Темрюкския район на руския Краснодарски край.
По предварителни данни няма жертви и ранени, нито опасност за жителите на населеното място, съобщи в своя канал в Телеграм губернаторът на Краснодарския край Вениамин Кондратиев. На 5 май любителите астрономи ще могат да проследят второто за годината затъмнение. То е първото лунно затъмнение от полусянката на Земята. Затъмнението ще може да се наблюдава от България от момента на залеза на Слънцето, който ще бъде близък до изгрева на Луната в 20 часа и 29 минути на 5 май за София. Това съобщиха от Института по астрономия в Националната астрономическа обсерватория при БАН и катедра астрономия при Софийския университет. Явлението ще започне доста по-рано, още в 18 часа и 14 минути българско време на 5 май, когато Луната ще започне да навлиза бавно в земната полусянка, уточниха астрономите. Максималната фаза на затъмнението ще настъпи в 20 часа и 23 минути преди лунния изгрев за София, което означава, че Луната ще изгрее с затъмнен горен ляв край на своя диск. Явлението ще бъде видимо недълго след това, тъй като лунните затъмнения от полусянка са добре забележими за сравнително кратък интервал време около техния максимум, до към 45 минути според магнитута на затъмнението. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.